Как да подобрим съня си, да го направим по-качествен? Тайна номер 2. Това е, може би, най-трудното предизвикателство. И то е да махнем всички екрани 2 часа преди лягане. Телевизори, таблети и особено телефони. Но как ни влияят всички тези устройства? Първо, светлината, която се излъчва от тях, объркват ума и той предполага, че все още не му е време за сън. Другия начин, по който устройствата ни влияят, е, че възбуждат нашата нервна система. Особено, ако вечерно време гледаме някакъв криминален филм и нон-стоп скролваме в социалните мрежи. Всичко това натоварва мисловните процеси вътре в нас и вместо умът, душата ни, цялото ни тяло да се успокоят, те са в една нервна превъзбуденост, която неминуемо пречи на качествения сън. Сигурно някой ще си каже, ако не гледам телевизия, какво ще правя преди лягане? 2 часа преди лягане, какво ще правя? Много добър въпрос. Много добър. Какво ще правиш? Сподели в коментарите.